Добре дошли в модул 7, който представлява семинар, фокусиран върху прилагането на уменията, придобити по време на предишните 6 модула. Той има за цел да ви помогне да изградите бизнес модел в областта на спорта. Този урок е разделен на 2 части. Първата част се състои от презентация за характеристиките и елементите в разработването на бизнес план. Втората част на курс представлява семинар, в който ще трябва да разработите бизнес план за спортния сектор, като използвате представената вече информация. По време на този модул ще получите ценна информация за понятия като управление на човешките ресурси, организационна структура, формалности за учредяване на бизнес и много други. Също така ще направите анализ на пазара, анализ на търсенето, анализ на околната среда и на конкуренцията и други полезни методи, за да изградите един обстоен бизнес план. Вашият план ще включва следните глави: обща информация, мисия, визия, ценности, описание на услугата / продукта, SWOT анализ, стратегически цели, човешки ресурси, организационна схема, представяне на дейностите, календар на дейностите, което е график за изпълнение, очаквани резултати и бюджет. И така, нека да започнем изграждането на бизнес модел.